Измененията предвиждат още, че при провеждане на национален референдум на една и съща дата с местни избори, общинските избирателни комисии ще изпълняват функциите по организирането на допитването. Двучасови спорове в пленарната зала предизвика предложение на депутата Георги Кадиев, според което чрез национален референдум не могат да се решават въпроси, засягащи права на български граждани и националната сигурност. Знаете много добре, че много често с гласовете на мнозинството, на малцинствата могат да бъдат отнемани права. И това е нещо, което се е случвало и което е напълно реално. И какво? Значи Конституцията гарантира права на българските граждани, но чрез референдум ние ще им ги отнемем. Нека да не злоупотребяваме, че става въпрос само за отнемане на права. Референдум може да бъде предизвикан и за разширяване правата на гражданите, макар и не конституционно закрепение, а до развитие в закон. В крайна сметка депутатите отхвърлиха предложените от Георги Кадиев промени. Следващата седмица предстои народните представители да гледат текстове от същия закон, които предвиждат по-малък брой подписи за иницииране на референдум.